Здравейте хора, аз съм Петю Стамов и днеска съм в училище, на тръгване от училище с моят ученик Георги Колев и Стоп! И Стефи, Полицайката, кетаджийката. дето 5 часа са бави, госпожа Стефани Русева, кажи дати на камера. Здравейте! Така си. Аз ще съм аз съм човека зад камерата. Абе, Колев ще се показваш. Абе, Колева, не така ба. Айде. Не, виж. Как искаш да Ей, така трябва да държиш, за да може да се виждаме. Айде, тръгваме. Нека да се разменяме сега. Така, сега ще изпратим госпожа Стефани Рустова. Рустова. Сериозно само. Сериозно, Пето. Така, сега ще изпратим госпожа Стефани Русева до техния дом. Сериозно, Пето. Ами за госпожа Стефани Русева. Айде, трябва да бързаме. Днеска да ви кажа нещо ще... Днеска, както той се опитваше да кажем, бързаме за едни снимки в 5:30. Ще не правят... Абе, натам снима! Да изпратим Стефана! Баба Стефана! В 5:30 Ще снимаме... ще имаме снимка. За албум... Фотосесия, бе! За края на четвърти клас! Четвърти клас! Хаштаг четвърти клас в коментарите. Да. Така. Стига си пъшкал като магаре. Стига си пъшкал като някой магаре. Познах си! Той не е вече. Стига си пъшкал като някой. Айде, имаме фотосесия. Айде ба, Стефани и Колев само. Абе, Стефката и Колев само се закачат. Хаштаг духове да си пусна приложението другия път за духове. Да, пишете хаштаг духови. Ghost на английски пишете. Духове! Просто духове. Да. И Духове, който не Кой на какъвто език може да напише духове? Айде. може и на руски. руски може и на шведски може. И на барабонко. Няма японковски, има японски. На Котката даже е страх от нас. на патагонски език може да го Ни напишеш. патагонски език такъв. Дай на казахски. Ти ми той толкова забавно. Това ще го качваме в YouTube. Стига сте говори. Аби ще ни се смеят хората, ще ни пишат лайкова. Намалете гайдите да не ви отрежа главите. Айде стига, ще шупиш някакво лайк. Стефана Русева по-бързо. Георги Колев тук. Веднага тук е. Веднагически тук се покажете. Ще изпратим Стефката догоре. Майко ми, айде спрете вече. Да. Колев трябва да настоим да я изпратим догоре. Не догоре. Що? Ще изгубим ценно време. Аз. Тримата сме за не. Да, айде. Айде, оставяме се до входа и си тръгваме. Абе, Колема! Обратно ма! Баба Аз Стефка сега трябва да отида до проклета. Сега ще го до проклетата какво? поща, за да си взема боболечката. Тази седмица Абе, не можеш сега, ма! После ще мога. ходиш, ма! По пътя и без това ми е по пътя. Ама нямаш време сега и 49, ба! Мъкни Б такова. Б, В, Г, Д. Ж, За, И кратко. К, О, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ц, Ч, Ц, Ш, Т, Е, Ю, Е, малък, Ю, Я. Сега го... той ми прави зайче, дай да гледам и как гледам. Чакайте. Стефката. Чакай, звъни. Така, сега ще Голема. гледам. Стефи, сега ще гледаме господин Стефани как ще Господин Стефани! Дайте с господин Петкил. Господин Георгиев. Ще направя на камера. Сега гледате Стефани как Това е да старата бой. ми детска градина. Това е градината ми. Тихо. Това е нашата детска градина изве. Да. Майката на госпожа Стефка прави. Много добре те виждам. Добре. Опа, не трябваше да... Проклета да е камерата. Стефката... Защо не си носиш ключове? Да, ба.
Колев ви прави смешки. Като бебетата са Не може ли просто да... Да Няма ли спрем на някак да пауза? обърнеш камерата? Ами, не мога, само така трябва да го държа. Виждате господин Стефан Барабонов. Стефан Барабомов. Това е женски род, бе. Стефани Барабомова. Това е женски род, Петка! Метка. Който си го казва на себе си, го казва. Ама той няма Името ми име не се Петка. римува с подметка. Ха-ха-ха. Или Петка. Тамбовскофичка ли беше един? Да, само с кофе. Айде, Стефи, ще те изпратим до Асансо. Не. Аз лансувам. И чакайте малко. Да те заведе. Така ще. Сега казваме чао на Стефи. Кажи чао, ма! Бай. Така, сега Колев, докъде те изпращам? До пешеходната пътека, където се разделихме последния път. Където Така. Сега за какво ще се говорим, Колев? Каква ще ни е? например, да вземем по-малко калния път. Така. Колев събира списанието, Да, истински Колев. боболечки Да. и Да, насекоми. Все човекоподобни. Не знам Вокни как. човекоподобно. Така. Насекомоподобно. Или там как се И какви казваше. мравки си събирал? Мокни мравка така. Ама Какви търся паяка. Какви боболечки си събрал до сега? За сега всяка седмица дават по нова боболечка. И ти кои си Но в събрал? момента, пропуснах първите 2 седмици и не можах да хвана първите 2 боболечки. И какво Тази има? седмица има паяк, пил нещо си. Пил зари, нещо такова си. Не му помня името, сложно е. Така ще ви оставя линк под описанието, откъде може да се поръчате, ако сте изпуснали брой. В почти ги има, в Стари бройки, Коле. моля. Стари бройки, Мокни казвам. стара бройка. На такава. зрителите, които не са си поръчали това списание, ще им Може оставя... да питате фирмата, за да си ги поръчате онлайн. Да, аз ще ви сложа линк. Значи, има ги в Мола, Бургас, Плаза, май Не, беше. Мол галерия, Бургас Мол на галерия, първия да. етаж в Да, един галерия. магазин за храни и напитки. Граболики. Да, той е на първия етаж някъде към... той е така че... Близо до входа ли? Ами, не си спомням точно. Не да. знам. Там има Златния скорпион, е голямата награда, дето е първата седмица, но го пропуснах. И там сигурно ги дават подред цялата колекция, минава няколко време и после пак рестартират от началото. Това, че ако искате, отидете, проверявайте и това мога да кажа. И айде да пресечем само. И ще ви сложа линк под описанието, откъде може да се поръчате тези бройки. Оф, майко мило, ти пък как слагаш тези линкове? Ами- Милион линкове слагаш. Ами госпожа Кодева ми го изпрати. Линк. Да, линк. За как да пращаш линкове? Линк как да пращаш линкове? Това ли? Пускай да ме наречеш още един път. Колева и ще направя на пепел. Това не е заплаха, това е обещание. Убу. Така, Ни уво такова. с Колев сме приятели. Дружки. Мокни дружка такава. Дружка. Ние не сме женски род. Така, ние сме приятели. Да. Въпреки, че понякога Си караме. преди така бяхме неприятели. Така се карахме, а после се добрахме. Тая година вече Сме втория приятели. срок го усещам, че вече двамата сме приятели. Не. И с Стефани Барабонкова При да я наричаш така. Или- Излагаш я. или Стефка. Излагаш я. Никога не го правете на своите приятели това, което ние правим. Ние сме големи. Да. И ще ви кажа още по един начин, който я наричам, Стефка Барабонкова. Стефка Костадинова или Стефка Барабонкова. Или Руло Стефани. Колев ви го каза. Сложете лайк, ако ви е смешно на видеото. Абонирайте се за Или канала. поне ако сте засмяли, един път сте се засмели. Да. Сложете лайк, абонирайте се за канала ми и поставете камбанка на известие да получавате, за да може да получавате, когато качвам нови видеа. Разбира се, абонирайте се. Ако не ви харесват видеята, после може да се отабонирате. Да. Да. Просто да го И отабонираме. Да. Защото това е безплатно. Колев, ти абонирала ли Помага си на- за мене?
помага на Петю. Нашия Ти абонирал хубав ли? Петю. Ти И, абонирал ли си се заменил? Не. Да. Ко? Имам пистолет в шанс. Абонирал си се заменил? Да. Добре. Нямам пистолет в шанс. Ще проверя дали си се абонирал. Ти пък как знаеш кой ти се абонира? Имам първо ми покажи, че си се абонирал и тогава няма да проверявам. Абонирал съм се. Покажи! Не мога. Телефона ми няма батерия. Батерикус няма. Я да видим. Батерикус. Къде ти е? Няма батерикус, бе. Има батерикус. Тук Така. сме при полицаи. Така, чао!